Гласувах за стабилност и за това да няма конфронтация между политическите партии, между хората, да разберат, че нашата държава е по-важна от всичко, да се намери консенсус в парламента, което да доведе до създаване на трайно правителство и това правителство да води държавата към по-добро. Кризата е много голяма в всеки един аспект и разбирателството, сътрудничеството между различните политици ще доведе само до нещо по-ползотворно, а не до безмислените дебати, които се водят през последните няколко месеца. Давам пример на всички хора да упражнят своя вот и да направят така, че да не се притесняват от пандемията. Взети са всички мерки. Виждате, че има дезинфектанти, има маски, има отстояние, така че нека всеки човек да упражни правото си на вот, за да може после да по този начин да контролира и своите избранници с вота, който упражнява. Така че аз съм оптимист и се надявам да се състави едно добро правителство след тези избори. Бих искал да имаме президент, който да работи в името на консенсуса и смятам, че ще го получим. Президента да бъде човека, който да поведе тона към успокояване на нацията.